Няма трудно. Всичко е любов, любов, любов. И другото е струя, другото е сила. Всеки много обича. Млади, стари, грозни и красиви. И се върти магиосеният кръг. Да. От животните до цветята и от краля до занаятчията. И върти се магиосеният кръг. И в него целият свят повиква на помощ. Елфи, феи, духове и онзи прекрасен летен сън, който всичко подладява, преобразява и преобръща. И кажете ми, кой свят е по-истински? Този живота ни или този в съня? И ако ние, сенки леки, сме дотегнали на всеки, то ние с други опит по-търпим. Ние ще ви се отплатим. Обещавам ви глас. А кажете ми от вас, кой е чувал пък дърма? Кажете, господа и дами, кой е чувал пък дамами? Мисля, че с тези монолози, ако бяхме политици, можехме да кажем, че забихме кол в сърцето на опозицията. Колегите играха така, както не съм ги виждал никога. Даже по едно време си мислех, че някой друг ги е учил, колеги. Така бе. Ще изходя назад и уроци. Добре, благодаря на